Аз вярвам, ти помниш онази колиба, направена от клони, пръчки и кал. Аз помня, сестра ти там беше щастлива, а свръчиеца, твой брат май бе крал. Да, ти също я помниш, досуш като мене, таз колиба от клони слепени със скал. Твоя свят крепи се на крехък спомен у мене. Спра ли да помня, ти също не си го живял. А днес де е тази колиба? Тя стои ли в трънливият лес? Все по-гъста мъгла е покрива, там дето вчера все още е днес. Там извисяват снега напукани буки и брули вятърът последни листа. Красиво оглозгани клони оставя беззъбата злобна ветрова уста. И нашия мозък подобно забравя. Той оглозва всеки спомен до кост, но след спомена кост не оставя само една пустош, вятър и злост.